Благодаря Ви, госпожо Председател. Уважаеми колеги, уважаеми господин Министър, противно може би даже и на моите очаквания, за първи път се изкажа по същество за текстове от Закона за бюджета, но за мен дискусията тук е, макар по конкретни текстове, много принципна. Първо да кажа, че ние от ДПС няма да подкрепим тази мярка, която е за фискалните бонове в ресторантите, но ще подкрепим за касовата наличност и в варианта, в който Мартин Димитров предлага за трите месеца. Тук обаче тези конкретни мерки, макар че няма да подкрепим, да кажа защо за ресторантьорите, защото на този етап не сме убедени, че тази мярка ще даде резултат, защото има механизми при проверка и неиздаден касов бон да се затваря заведението, нали така, господин министър, и това е много по-тежка мярка, отколкото тази, просто трябва да се прилага. Но нека да ви кажа за всички, които тук говорихте неща, които са абсолютно неверни за ресторантите. На мен са ми издавали такива фалшиви касови бележки и даже и снощи ми издадоха. С приятели бях на заведение и им демонстрирах как ще го направят. Към сега ще видите, защото бяха мои приятели бизнесмени и те казват: ама защо правите така с това? Викаме, сега ще ви демонстрирам. Дайте сметката, сметката идва и преди да дойде, как ще платите? Кеш или с карта? Казвам кеш. Съвсем обичано. Не, че картата не е в джоба. Пристигнаха с това бонче, което не е фискално. Да. Разбирате ли, това се случва много, много и много пъти. Ако искате, дайте да отидем с някой от вас, за да се убедите, че това е така. Тук да не си говорим с аргументи, които не са верни. Нали, така, които не са верни. Първо. Второ, както виждате, ние не подкрепяме тази мярка, но не искаме да ни я подкрепим с неверни аргументи. Верните аргументи са, че тя е спорна и не знаем дали ще действа. Верният аргумент е, че има по-силна мярка. Но не е верен аргументът, че те това не го правят. Правят го. И тук искам да отворя темата за това колко тежки трябва да са рестрикциите по контрола на събираемостта към българския бизнес, за да бъде дисциплиниран. Защото аз имам много, освен богат опит, имам и много добър поглед върху това как функционира бизнес. За касовата наличност. Днеска и вчера сме спорили с толкова много и колеги, и приятели от партията, и кой ли не. Вижте, колеги, не може да имаме най-ниските преки данъци в Европейския съюз. Не може да имаме най-ниските акцизи в Европейския съюз, защото сме на долната граница на това, което... Така. Господин Гьоков, не ви чувам, не е, че няма, не мога. Елате тук го направете, нека да се завърша изказване. Не може да имаме едни от най-низките осигуровки. Никъде в Европа няма здравна осигуровка на това ниво, проверете. Напротив, има двойно, 16% има. Нали? Не може да поддържаме цялата тази ниска данъчна база общо като цяло и да не дисциплинираме българския бизнес да започне да плаща. Не казвам, че българския бизнес не плаща, но казвам, че все още, нали, това е някак си национален спорт. Ние сме сигурно единствената държава, която имаме така положителен национален герой Андрешко, нали? Знаете, що е герой той? Що те предотвратил и не работи, дето бирника и така нататък. Какво става с касовите наличности? Защо подкрепихме ние това предложение за плащане по банков път? Ами, колеги, касовата наличност се използва за най-различни цели. Най-общо те имат един знаменател – избягване на данъчното облагане. Не само данъчното, и осигуровъчното облагане. Значи, дивиденд. Плаща се дивиденд, наемат се работници и под формата на дивиденд се плаща заплата. Това не го ли знаете? Ако не го знаете, значи не контактувате сериозно с бизнес.
каква е ползата от това за бизнеса и каква е вредата за фиска? Ами, чрез касова наличност се плаща и се изписва като дивиденд. И понеже го плащат на ръка, данъчите не могат да хванат на кои точно лица. Не се плащат осигуровки, дивидента е 5%, а другия данък е 10%. А, заради това, че това всичкото е в сивия сектор, няма ДДС. За да има касова наличност, се получават без фактури, стоки и се продават. И въобще тук може да си разказваме с часове как стават тези схеми. Ние, като законодатели, трябва, ако искаме първо да запазим конкурентната среда, защото една голяма част от бизнеса го прави нормално, плаща, както се изрази един представител на руска компания, сега не е модно да цитираш, ама нали, законопослушни имат един термин. Големи, много компании, българския бизнес се държи правилно, обаче заради такива ние трябва да въвеждаме рестрикции. И тези рестрикции, това с касовата наличност, аз категорично го адмирирам. Касовата наличност трябва да се декларира. На 3 месеца намерихме, според мен, доброто сечение, за да може, като видиш, като видят данъчните, че една компания има няколко пъти висока касова наличност, да отидат да проверят защо. Като видят, че се плаща дивиденд по банков път над 1000 лева, да отидат да видят какъв е този дивиденд, 10 човека получават месечен дивиденд по 1500 лева. То не е дивиденд, то е заплата. Скрит. Със скрити осигуровки. Затова така реших да направя това изказване. То може да не е, да не ми носи така добра популярност сред бизнеса. Нямаме нужда от това. Но аз така смятам. Ако ще се стремим да запазим ниското данъчно облагане, ако ще се стремим да запазим добра конкурентна среда, ще приемаме и такива непопулярни стъпки. И нека някак се да бъдем малко по-политически, да се нападаме по друг начин, а не по този, защото тук трябва да сме обединени. Когато става въпрос за това, това е от полза за всички, за цялата държава, за всички хора, за социална политика, за инвестиции, за всичко. И за конкурентна среда. По тази причина взех да направя това изказване, за да се опитам да обясня гледната точка. Да, някои неща няма да ги приемем, но нещото не правят такива неща, защото не са ефективни. Други ще ги приемем, защото там бедите са по-големи. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Цонев. Не виждам реплики. Процедура, господин Митев, имате думата.